Мики! Не ме очакваш. Нали? Не. Сам ли си? Естествено. След малко ще дойде една двойка. Значи си сам. Нещо случило ли се? Не, нищо. Просто не съм идвала отдавна. Това не съм го виждала. Ти ли си го купувал? Мики, ти да не ме шпионираш. Защото ако това е така, значи се чувстваш много несигурно. Аз знам, че след 40 това е нормално, но моля те, трябва да ми имаш доверие. Да. Сам си. Просто не мога да те позная. Толкова ли е очудващо, когато една съпруга посети офиса на мъжа си? Мики, Хелоуин беше през ноември. Аз не съм Мики. Аз съм мадемуазел Мари. Дойдох да изчистя скуката от ужасния ви офис. И тези прозорци. Колко мърлеви штори! Мики, само че този път аз съм господаря в този офис и ти казвам, например, да започнеш от този диван, да го чистиш. Ще ти дам 1000 евро.